И така, ляво, дясно, либерално или прогресивно. Как се промени компаса на основните политически сили през последните три години? За това ще си говорим с Ивайло Динев, изследовател в Центъра за източноевропейски и международни изследвания в Берлин. Здравейте, господин Динев. Здравейте, добро утро. Трябва да кажем тук за нашите зрители, че всъщност като говорим за компас на основните политически партии в България, всъщност вие го основахте преди 3 години и на база на заявените политики, идеи и ценности на политическите формации, виждате къде се позиционират те. Какво се случва 3 години по-късно? Размита ли е картината? Ясни ли са така позициите, които заемат политическите формации? Заповядайте, какво показва компаса днес към днешна дата в рамките на предизборната кампания? Да, само да добавя, че компаса го направихме заедно с колегата Станислав Додов. Да. За тези три години направихме три изследвания. Имаме три версии на този компас. Първия беше 2021 година, в началото на политическата криза. А сега направихме трета версия, за да видим дали има някакво разместване. Това, което се вижда през всичките тези три години, в крайна сметка, че има сериозен дисбаланс в българската политическа система, която клони сериозно икономически надясно. Тоест виждаме, че има един консенсус всъщност за десни икономически мерки, което означава консенсус, например, за консервативна фискална политика, за неотменяне на плоския данък, за по-слаба социална държава, за по-слабо намесване на държавата в пазара. А от друга страна, основните сблъсъци са всъщност по така наречената социокултурна ос, което означава конфликти на теми като традиционни ценности, човешки права, отношения към малцинствени групи. Виждаме, че всъщност след избледняването на предишното разделение протеста Тутво, основните конфликти всъщност бяха около тази точка. Това е общата картина за политическа компас в България. Сега някои тенденции, които се виждат, е, че дайте само, не знам дали господин цяло... Динев, да, да, господин Динев, само момент. Виждате ли в момента графиките, които показваме или не, за да знам дали да ви обяснявам какво виждат нашите зрители? Да. На първата имаме компас за основните партии, авторитарно и консервативно. Дайте да се спираме по-отделно на всяка една графика, така или иначе сме ги направили за улеснение на зрителя да се ориентира. Какво виждаме на нея? Сега, както виждаме, центъра се изместил сериозно в посока на дясно-икономически и има по-силно отражение към дясно-консервативно. Всъщност, самият център на тази партийна система в България е по-към дясно и по-консервативно и това се увеличава последните три години. Както виждаме на самата графика, пише, например, Възраждане 21 година, къде се намира. Сега се намира по-надясно, Възраждане 24, т.е. 2024 година. Ние сме отбелязали къде са били преди 3 години, къде се намират сега. Нещо основно, което е за бързата политическа система към този момент е, че от този дисбаланс посока на по-надясно икономически, всъщност имаме на лице единствено една лява партия, която е до голяма степен номинално лява, защото и тя самата е доста надясно, което означава, че класическото разделение в политиката между леви и десни икономически мерки в България в крайна сметка е крайно избледняло и всъщност няма дебат, няма конфликт между партиите. Ако погледнем линията ляво и дясно, отгоре надолу, въпреки че има разделение между по-консервативни и по-либерално-прогресивни партии, те се намират на до голяма степен еднакво устояние при десни икономически мерки. Тоест, ако гледаме частта на политическите програми относно тяхната социално-икономическа програма, те имат огромен консенсус, затова и не случайно конфликтите са от една страна на друга основа. От друга страна, след като има такава прилика в политиките, изглежда до голяма степен нерационално достигането на коалиции, тъй като политическите програми са доста идентични. Mm-hmm. Сега, защо се е стигнало до... Ето това всъщност е партийният център. 2021 година точката се е намирала в дясно-консервативната част, близко до центъра, но 24-та. Дясно-консервативна посока. 24-та се измества леко още повече надясно и по-консервативно. Това изместване към
консервативното всъщност до голяма степен е задвижвано от най-вече от една политическа партия, това е Възраждане, която е най-консервативната с така най-силно, най-силно консервативна посока, с доста често генериране на конфликти в политическото поле, от, именно генерирайки такива такива теми, като защита на традиционни ценности. Примерно темата, която наскоро беше много актуална, за тъй наречената пропаганда в училищата. Всъщност, това са конфликтни точки, които се генерират от консервативни политически партии по цял свят. Това се вижда и в България. И всъщност партии като Възраждане, която увеличава своята подкрепа, измества и самия партиен център в България. Това е, може да се каже, че това е една опасна тенденция, защото ако се движим в тази посока, може да очакваме следващите години още по-голямо така раздвижване на партийна система в посока към консервативно, към такива политики, които са по-консервативни, по-авторитарни. Сега, както виждаме на общата графика, няма чак такъв, чак такава, как да го кажа, няма чак такава алтернатива. Партиите всъщност са на доста близко отстояние. Ако погледнем други партийни системи в други държави, например в Германия, всеки един от тези квадранти, тези четири квадранти, които оформят политическото поле най-общо, те имат сериозни представители със сериозна подкрепа. Докато в България партиите са на много близко отстояние и голяма част от тях всъщност са концентрирани в този тъй наречен дясно-консервативен квадрант, синото квадрант, че голяма част от партиите се намират там. Разбира се, например, ГЕРБ СДС е по-към център ориентирана. Има такъв народ, в последните години се измести сериозно към консервативното. На какво се дължи, господин Динев, понеже сме на финала на разговора, на какво се дължи този целият процес и това изместване към дясно? Размива ли се, казвате, политическите и програми на различните формации, политически субекти в някакъв смисъл си приличат? Абсолютно. Икономически виждаме пълен консенсус. Въпреки че България продължава да бъде държавата с едни от най-високите нива на икономическо неравенство и бедност, това е голям парадокс. Всъщност е опасно, защото в една партийна система е добре да има алтернативни гледни точки. Мисля си, че това е всъщност и един от факторите за намаляването на подкрепата за политическите партии, намаляването изобщо на гласуването, тъй като избирателите виждат, че от една страна безбройните конфликти в публичното пространство, от друга страна няма всъщност голямо различие между програмите на политическите партии. Да. Защо това се случва? Мисля, че исторически процес. В България от 30 години сме в така преход към пазарна икономика. Има теми, които са теми табу. Например, плоският данък, никой не иска да го пипа в България. Дори самата номинално лява партия БСП, но и други леви партии, които възникват в последните години, не искат да говорят за отмяна на плоския данък. Нещо, което в цяла Европа всъщност отдавна се е случило. Цяла Европа, където искаме да отидем, именно в еврозоната, в членството на богатите ОИСР, прогресивното данъчно облагане, намаляването на социалните неравенства. Това са теми, които са изключително важни в България. Сякаш изглежда, че политическите партии не се интересуват това и не искат да говорят за това. Благодаря ви, господин Динев, за това, че се включихте в нашия ефир и успяхме да маркираме основните изводи от това какво показва компаса, който с Станислав Додов сте изработили преди цели 3 години. Очевидно има промяна. Тепърва ще видим дали и как всъщност на практика тази промяна в позициите на политическите формации ще се отрази на вота, т.е. какво ще избере пък българския избирател и как ще се пренареди политическия терен. Благодаря още веднъж. Ивайло Динев, изследовател в Центъра за източноевропейски и международни изследвания в Берлин.